Аз съм доктор Лекова, дерматолог в Este Clinic. Белези от акне, стрии, оперативни белези, финни бръчки – това са проблеми, с които се срещаме ежедневно в нашата практика. Лазерните технологии напреднаха до такава степен, че да направят възможно успешното справяне с почти всички от тях. Последните години сериозно място сред лазерните терапии намери така наречената нефракционирана лазерна терапия. Ние ви я предлагаме в най-усъвършенствения вариант, благодарение на фирма Lumenis. Resurfix е неаблативна фракционирана лазерна технология, при която се излъчва светлина с дължина на вълната от 1565 нанометра. Основната прицелна структура при работата с такъв лазер е водата в кожата, която преобладава предимно в средния слой, а именно дермата. За разлика от популярните аблативни фракционирани лазери, които масово се използваха допреди няколко години, при неаблативната фракционирана технология няма това типично изгаряне на кожата, т.е. лазерната енергия се концентрира изключително и само в средния слой на кожата, дермата, и пощадява повърхността, епидермиса. Това е изключително предимство, когато се извършват процедури от типа на заличаване на белези от акне, третиране на стрии, свиване на пори, заличаване на финни бръчки. При класическите аблативни фракционирани лазери основните недостатъци са дискомфорта за пациентите, възстановителния период и по-големия риск от странични реакции. При неаблативните фракционирани лазери фактически възстановителният период е сведен до минимум, дискомфортът е доста по-приемлив за пациентите, а страничните реакции са драстично по-малки. Задължително условие преди извършването на такава процедура е кожата да няма тен, т.е. да не е била излагана на слънце за минимум месец преди третирането. Непосредствено след процедурата обработваната зона е зачервена с уток, който преминава за 24 часа. Задължително е след такава процедура да използвате епителизиращи кремове, назначени от вашия дерматолог, в комбинация с слънцезащитни продукти. Обикновено се правят между 3 и 5 процедури, като интервалът между тях е в порядъка на 3 до 5 седмици. Стриите са проблем, който засяга близо 80% от жените, при мъжете този процент е доста по-малък. На практика те се разглеждат като атрофични белези и нефракционираната лазерна терапия е една от най-успешно повлияващата както по-пресни, така и стари стрии.